Здравейте, пичове! Сега ще ви направим описание как се прави хелоуинска тиква. Така, първо ти трябва един фулмастер. Да, ето го. Давай. И очертаваш едно кръгче отгоре, за да го изрежеш после с ето този нож тук. И да можеш после да сложиш такова листваща. И сега се изрязва. Но е малко трудно. Да, много е трудно. Наистина просто. Аз един път пробвах, но ми беше по-лесно. Аз пък един път повече пъти съм пробвал. Така. И после в ето тази чиния ще извадим всички такова семки. Така. Така. И сега ще ви покажа. Някъде имаше една пчела до мене. И това тук са семките и вътрешността. И трябва да я изкараш с лъжица или с ръка. И също да махнеш ето това тук. Видяхте ли това жужжащо нещо, което се движи? Ето при това грозде. Това е една оса, която в момента се движи около нас. И около мене. И сега нашето куче нещо е видяло и затова започва да лае. Може да сте го видяли при смешното бягане. Казва се Рита. И другото Хектор, то беше само за малко на гости с неговите стопани. И сега изкарва всичко. Да видим докъде сме стигнали. И то не е толкова лесно, затова трябва. И ако имате късмет, може да улучите полукуха тиква, което е много хубаво. Така. Така. И мисля, че е почти празно. Или така само ми се вижда. Или чувствам. Да, погледнахме. Още има време. И докато изцяло куха, после слагате капака накрая и ще почнете да украсите тези неща. И куха ли е вече? Да видим. Още хипер мега малко, затова да се каже, че е куха. Има още неща. Докато стане куха, ще се съобщим и ще видите как ще изглежда, когато е куха.
Сега вече е куха. Така. И така изглежда куха. Така. Сега затваряме. Взимаме маркера и очертаваме някаква уста. Каквато искате. И очи, разбира се. Може да сложите кръгчета, овалчета, лодки може да изрежете, ако сте добри. Каквото искате. Така. И сега с по-малко ножче, или ако искате с по-голямо, но мисля, че е по-трудно. Ако искате и царско. Аз мисля, че така е най-добре. И зарязвате формите. И зарязвате формите. Изглежда много красиво. Както виждате сега. Сега второто тук. И докато сме изрязали формите, ще ви покажем най-накрая. Така изглежда тиквата, когато е готова. С тук изрязани форми. И всичко украсено. Изглежда наистина много хубава.